Цветът може да промени начина, по който визуално тълкуваме едно пространство. Топлите тонове, като например червено, оранжево и жълто, обикновено активират. Те приближават визуално повърхностите, правят пространството по-интимно и стимулират социалната енергия. Докато студените тонове, като например синьо, зелено, фиолетово, релаксират. Те отстъпват визуално и създават усещане за простор, концентрация и спокойствие. Защо много ресторанти използват топли цветове като червено, оранжево или топло осветление? Това стимулира апетита, насърчава социалното взаимодействие и повишава енергията. Светлите цветове помагат на малки помещения да изглеждат по-големи. Тъмните цветове придават уют и драматичност. Изборът зависи от ефекта, който искаме да постигнем. Неутралните тонове. Това са бежево, сиво, кремово. Те служат като едно платно и стабилизират и свързват различните елементи. Акцентните цветове внасят характер и насочват нашето внимание. Използвайте ги по-пестеливо, предимно за фокусни точки. Какви цветове обикновено виждате в спа центровете? Те са приглушени, меки, светло-сини, зелени и топли неутрали. Високият контраст подобрява ориентацията и достъпността. Важен аспект за обществени и работни места. Ниският контраст създава хармония и мекота. Цветът взаимодейства с текстури, материали и естествено, както и изкуствена светлина. Един и същ тон може да изглежда различно при различно осветление. Цветът не се само вижда, той се тълкува, преработва и преживява емоционално.